Ето всичко, което ви трябва да знаете за новия Nintendo Switch 2. Конзолата ще рънва на 1080p 120 FPS на handheld и 4K 60 FPS докната. Игрите ще имат опцията да сменяш перформанс режима от настройките, за да ги подкарваш или с по-голяма резолюция, или с по-голям FPS. Подобно на тази настройка, която има PlayStation, само че тук има и за handheld такава. Дисплеят подкрепя HDR и е 7 инча, конзолата има 3D Audio Support и 256 ГБ хранилище. И естествено заради това ще пускат подобрени версии на игри. Тук виждаме как изглежда Breath of the Wild и Tears of the Kingdom с по-добра резолюция и FPS. Други подобрени игри, които показаха, са Pokemon, Metroid и Kirby за сега. Ще има нова чатинг функция, подобна на Discord, ще можеш да споделяш екрана и да ползваш камера. Няколко души ще могат да играят мултиплеер на една игра, само ако един от тях има тази игра. Има нови игри показани, като показаха нова Zelda, Kirby, Mario Kart и Donkey Kong игра. Има и още third party игри, като Elden Ring и нова игра на From Software, която ще е ексклузивна за тази конзола и още много други. Ако искате, отидете на канала ми да ги видите кои са от лайва. Ще можеш и да си ползваш джойконите като мишка. Системата ще държи на батерия от 2 до 6,5 часа, в зависимост от играта, която играете, и се зарежда 3 часа, което е странно, защото не съпортва fast charging. И накрая тази конзола ще струва 450 евро, което в България сигурно ще докарат до 1000 лева. Абонирайте се за YouTube канала, влезте в Discord, чао!